Уважаеми дами и господа, продължаваме с турнира Pro Fight 14. Следващата среща е в категория до 64 кг и 500 грама. Три рунда по 3 минути. В червеният ъгъл Константин Михайлов. Ето го и първият състезател. Нашия следващ двубой, Константин Михайлов. Един много опитен състезател, вице-световен шампион по Muay Thai, многократен републикански шампион. Много рутиниран състезател от Прайтен Гори, Нова Загора. Взема своят ъгъл Константин Михайлов. Синият ъгъл Християн Андонов. И неговият опонент, синият ъгъл Християн Андонов. Един много опитен състезател, ма повече опит от своя опонент. Той е европейски шампион по Muay Thai, балкански шампион стил K1 и многократен държавен шампион. Тази среща ще бъде матч-реванш. Предният двубой Християн Андонов победи единодушно. Ето и Християн Андонов. Реферът проверява екипировката на състезателите. Всичко е наред. В червеният ъгъл от Pride and Glory Нова Загора е вице-световният шампион за юноши и многократен републикански шампион с професионална статистика в профайт от 2 победи и 1 равен матч Константин Михайлов. В синият ъгъл от Marshall Animals е европейския шампион по Muay Thai и балкански шампион по K1 и многократен републикански шампион със статистика от Pro Fight от 2 победи Християн Андонов. Рефер на двубоя Илия Спасов. Сега реферът ще привика двамата състезатели. Ще им поясня отново тънкостите на стила K1, с които те вече са добре запознати. Страничните съдии са готови. Ето го началото на първи рунд. Два поредни лука за Константин Михайлов. Сега е дясно маваши. Разменят кикове двамата. Ляв десен за Константин. Сега добро ляво круше за Андонов. Блокира тук Андонов лоукика на своя опонент. Сега опит за уши. Рогери не успя да пласира този удар Константин. Размяна на леви прави.
Десен ляво круше, тук имаше нечист удар. Ще има няколко секунди да възстанови Християн Андонов. Десен за Константин Михайлов, след това е дясно лаш. Страхотна контра обаче видяхме от Християн Андонов. Няколко кика видяхме от страна на Константин Михайлов. Пропусна тук атаката на Михайлов. Десен лоу-кик за Андонов. Блокира дясното маваше Андонов. След това пласира една боксова комбинация. Но беше високо ръката на Андонов. Спя да блокира това маваше. Добре успява да запази до момента дистанцията Константин Михайлов. Но когато изтърве този момент, Андонов нанася тежки попадения с ръцете си. Размениха няколко удара с ръце двамата. Тук се завъртя Михайлов. Ляо маваш, след това две крушета за Андонов. Успя да се измъкне Константин Михайлов. 10 секунди до края на първи рунд. Широгери на Михайлов, след това е ляо маваше. Попадна в гарда. Сега видяхме две страхотни крушета на Християн Андонов. Ляв дясно круше, пропусна тук този удар. Добре, изтегли ляо дясното маваше на Михайлов. Ето го гонга за края на първи рунд. Началото от нашите специални гости за тук. Най-голямата звезда на българския бокс. Официалният претендент за световната титла на IBF тежка категория. Кубрат Пулев! Сега чухте водещият. Ето ги специалните гости, братята Пулеви. Европейският шампион за професионалисти и бронзов медалист от Олимпиадата в Лондон, Тервел Пулев! Аплодира ги цялата зала. Напълно заслужено. Тези двамата са направили много за българския спорт и бокс. А междувременно да се върнем на ринга. Като обикновено първият рунд протича в опознаване на съперника, но тук нямаше като че ли прекалено много опознаване. Двамата се знаят от доста време. Били са заедно и на лагери и са се били помежду си. Ето го и началото на втори рунд. Десният лоу-кик беше първи ран. Десен ляво круше, десен лоу-кик за Андонов. Ляв десен за Михайлов, след това е дясно маваши. Върна му ляво маваши Андонов. Десен аперкът, ляво круше, десен лоу-кик за Андонов. Добре изтегли после. Отново широгери на Михайлов, пропуснато. Дясно маваши, беше контрирано с десен лоу-кик на Андонов. Един десен лоу-кик за Андонов. Върнал дясно маваше Михайлов. Добро дясно круше за Андонов отново. След това е ляво. Добра комбинация сега в контра за Константин Михайлов. Спининг бекфист за Михайлов. Държи високо своя гард Християн Андонов. Отново спининг бекфист и Андонов се опита. От два несполучливи опита. От дясно маваше за Константин. Пропусна комбинацията му от ръце.
Добре заграждан Донсло опонент, сега трябва да атакува. Страхотна боксова комбинация на Андонов. Сега видяхме и ляво маваши от негова страна. Двамата се сблъскаха в клинч. По-малко от минута до края на втори рунд. Прав, прав, дясно круше. Добре завъртя гарда тук Михайлов. С финтови движения успя да пусне, да вкара няколко попадения. Тук се подхлъзна като че ли Андонов. Ясно маваш сега за Християн. Тук лека забележка от рефера Илия Спасов за Андонов за държане на кръка. Тук имаш чисти попадения от двете страни. Ето и гонга за края на втори рунд за двамата състезатели в аглите си. Това ще бъде последната почивка. Преди началото на последния рунд. Сега ще видим най-добрите моменти. Просто хубави чисти попадения имаше Християн Андонов, но като че ли през повечето време Константин Михайлов успяваше да запази дистанцията и да пласира своите кикове в безопасно разстояние. Последни секунди на почивката. Ето го и началото на трети последен рунд. Ляо маваше още едно такова от Константин Михайлов. Завъртя гарда тук. Не успява да скъси дистанцията Християн Андонов. Там той е силен. Тук пропусна дясното му круше. Двамата са в клинч. Реферът ги разделя. Виждам пик. Кръв по носа на Константин Михайлов. Размяна на кикове тук. Дясно круше успява пласира Андонов, но след това имаше добра контра от страна Михайлов. Сега той е атакуващия. Успява пласира чист удар с ръка. Двамата се задържаха в клинч. Разминаха се тук крушетата на двамата състезатели. Доста напечено стана в ринга. Тук реферът прави отново забележка на Андонов за задържане на крака. Константин Михайлов стана по-активен. Сега Оширо Гери. Андонов падна на земята, но се изправя бързо. Тук има и отброяване. Не съм сигурен защо има отброяване. О, какво ляво маваше на Константин Михайлов. Сега скача напред с тежки крушета. Андонов хваща опонента си. Трябва да държи високо ръцете си Андонов. Ял. Спининг бекфист пропусна. Много тежко ляло маваше за Константин Михайлов.
тежък десен прав за Константин. Останаха 30 секунди последни в този трети рунд. И отново забележка за Андонов. Трябва да работи повече боксови комбинации Християн Андонов. Последни секунди на трети рунд. Добър лоукик за Андонов. След това е Лялма Ваши. И това беше гонга за края на двубоя. Двамата влизат по ъглите си. Този нокдаун със сигурност ще се отрази в решението на страничните съдии. Виждате Константин Михайлов какво направи пред камерата. Искам да видя това Оширо Гери, когато имаше отброяване, защото ми се стори, че просто хвана в крачка Константин Михайлов своя опонент. Това е Оширо Гери и победител, състезателят от червената гал Константин Михайлов успя да вземе реванш своя опонент. Ще покани на ринга господин Димитър Спасов, собственик на фирма Delta Guard, който ще връчи наградата на победителя. Господа, следващата среща за тази вечер е в категория до 67 кг и 500 грама, 3 рунда по 3 минути. Червеният ъгъл Валентин Георгиев. Състезателят Валентин Георгиев, спортен клуб Хан Аспарух, София. Във ъгълът на Валентин Георгиев е един от най-добрите Muay Thai бойци на България, ако не е най-добрият, Антон Петров, кратен международен шампион за аматьори и професионалисти. Синият ъгъл Симеон Стойчев. И отново наблюдаваме състезател на Армеец София. Симеон Стойчев. Една от моите надежди на спортен клуб Армеец.
Симеон Стойчев е европейски шампион по Муай Тай за 2018 година, многократен републикански шампион и вице-шампион от Световната купа по кикбокс в Италия за 2018 година. Ето го, Симеон Стойчев. Четохте и на тениската на Симеон Стойчев, неговият прякор Маугли. Един страхотен млад боец е Симеон Стойчев. Много порит. Е шампиона на страната Валентин. Сега официално обявяване отново за двамата. Валентин Георгиев, многократен шампион на България. Е многократният републикански шампион, медалист от Балканското първенство. Сребърен медалист от Световната купа по кикбокс и европейски шампион по Муай Тай за 2018-та. Симеон Стойчев! Рефер на двобоя Илия Спасов. И отново в този двобой реферът ще бъде Илия Спасов. Категорията е 67,5. Стил К1. Атрактивният стил на кикбокса е това. Съвкупност от всички бойни спортове в стойка. И начало на първи рунд. Размяна кикове сега. Ляв прав дясно круше пропусна на Валентин Георгиев. Пропуснаха тук ударите с ръце на двамата състезатели. Широ гери на Симеон Стойчев. Сега е добро ляво круше за него. Ляв прав десен лоукинг за Стойчев. Добро ляво круше отново за него. Ляв прав дясно круше за Стойчев. Доста крив състезател е Симеон Стойчев и неудобен за игра. Дясно круше за него. След това е дясно ваше. Трябва да върти тук за уши Рогер, но се отказа Стойчев. Сега опит за лоукик в опорния крак на Валентин Георгиев, но е успешен. Добър ляв десен за Стойчев. Десен лоукик за Стойчев. Двамата се сблъскаха в клинч. Реферът се намесва и прави лека забележка към Симеон. Ляв десен сега на Георгиев. И коляно за него. Много опит за лоукик в опорния крак на Валентин на Георгиев. Сега дясно круше успява посера Стойчев. Пропуснаха тук крушетата на двамата. Тежко дясно маваш за Стойчев, но беше контриран с един ляв десен от страна Георгиев. Размяна на лоукикове сега. Последни 30 секунди на първи рунд. Ето какви крушета хвърля Симеон Стойчев. Със сигурност карва много сила в тях. Ляв десен сега за Георгиев. Сега е коляно за Георгиев, но Симеон Стойчев го контратакува с една страхотна боксова комбинация. Ето го гонга за край на първи рунд. Двамата влизат в своите ъгли.
Дами и господа, моля отново за вашите аплодисменти за нашите специални гости, които уважиха турнира Pro Fight 14 в град Дупница. Коврат Полев и Тервел Полев. Ето отново на вашите екрани Коврат Полев и до него обратно Тервел Полев. Ще наблюдаваме най-добрите моменти от първи рунд. Тук неуспешният опит на Симеон Стойчев да атакува десния кик на Георгиев. Още от първата секунда двамата се хвърлят в бурни атаки. Тук попаднаха в клинч. Размяна на кикове сега. Ляво круше за Стойчев, след това е ляво Майгери. Тежък десен лоукик на Георгиев. Тръгва напред, хвърля се, двамата се сблъскаха в клинч. Сега добре успя Стойчев да се завърти, да позиционира своя опонент в ъгъла си, но видяхте след командата брейк, Валентин Георгиев веднага излезе от ъгъла. Размяна на лоу кикове. Страхотни попадения от двете страни. Сега финтово дясно маваше за Стойчев. Веднага последвано от десен прав и ляво круше. Двамата са в клинч. Илия Спасов се намесва и ги разделя. Тежко дясно круше. След това ляво круше за Стойчев. Ръцете на Валентин Георгиев бяха високо. Тук имаше нечисто попадение. Ще има няколко секунди Симеон Стойчев да възстанови. Добра комбинация на Стойчев. Тук се завъртя един спининг бекфист Валентин Георгиев. Сега отново двамата се сблъскаха в клинч. Оширо Гери пропусна тук. След това като че ли имаше удар с лакът. Реферът не забеляза това. Както знаете, всичко е позволено на ринга, докато реферът не се намеси. Тежко ляво маваш сега за Стойчев. Последвано от десен лоу кик. Разминаха се тук крушетата на двамата. Малко да посира едно чисто дясно коляно Валентин Георгиев. 30 секунди до края на този рунд. Страхотна боксова комбинация от дясно круше и ляв апперкът за Симеон Стойчев. Десен прав и след това дясно круше за Стойчев. Ляво круше, десен лоу кик. Отново за състезателят на Армеец София. Добро ляво круше сега за Стойчев. Пропусна дясното му круше. Коляно успява пласира Валентин Георгиев. Спининг бекфиста му пропусна. Чувате само треньорите как крещят от аглите на двамата състезатели. Ляв десен за Стойчев. И край на този втори рунд. Доста нажежен край на втори рунд. Виждате тренерът на Симеон Стойчев, Марио Кирилов, как му се кара. Не изпълнява неговите указания. А това не е добре. Хората отстрани винаги виждат по-добре от бойците в ринга. И трябва да се доверяват на своите треньори. Последни секунди на почивката. Те излизат в третия
последен решаващ рунд. Да видим дали Симеон Стойчев ще успокои своя тренер с добра игра или ще му надигне повече нервите. Ударно започват двамата. Две поредни майгерите за Стойчев. Размяна колене. Ляво маваше за Стойчев. След това дясно с финт. Ляв десен успява пласира той. След това е ляво круше. Пропусна то обаче. Десния лоукик попадна чисто. Двамата се сблъскаха в клинч. Реферът се намесва моментално. Тежък десен, перкът и дясно круше за Симеон Стойчев. Страхотна комбинация. Тежък ляв прав за Стойчев. Ляв десен след това. Добро широгери сега на Стойчев. Ляв прав дясно круше. Успя да завърти позицията си в ринга. Ляв лукик. След това дясно ваше за състезателят на армеец. И дясно круше. Доста пасивен е Валентин Георгиев. Тежък ляв оперкът успява пласира Симеон. Дясно маваше отново за Стойчев. Реферът се намесва, разделя ги. Само какви размени. Никой не иска да дава задна на другия. Сега изгуби баланс тук Симеон Стойчев, падна на земята. Пропусна тук дясното круше на Софиянеца. Тръгва напред Валентин Георгиев. Тя пласира един десен прав. Дваната са доста изтощени. Тежко дясно круше. Още едно тако. Страхотно изпълнение. Трето дясно круше за Симеон Стойчев. Много падна той. 30 секунди до края на този двубой. Двамата са в клинч. Добро коляно сега на Валентин Георгиев. Размяна на десни крушета. Разминаха се двата удара. Последни 10 секунди. Широгери на Стойчев. Ляв десен за Георгиев. Тежко ляво круше за Стойчев. Попадна чисто този удар. И край на този двубой. На този така оспорван двубой. Страхотно представяне за Симеон Стойчев и за Валентин Георгиев. Раздадоха се на пълния максимум двамата състезатели. А да видим най-добрите моменти от този рунд. Страхотни комбинации успя да пласира Симеон Стойчев. Показа и разнообразна игра. Доста корав се оказа съперника на Симеон, Валентин Георгиев. Не му даде да си почива през трите рунда. През цялото време беше до него и го караше да работи. Дами и господа, победител с 3-0 съдийски гласа е бойцът от синята гала. Убедителна победа за Симеон Стойчев. Ната се поздравяват. Добър вечер на всички. Сега да чуем какво ще каже Валентин Георгиев. Искам да отправя една покана за реванш към Симеон Стойчев, тъй като имах малко време за подготовка. Доста интересно. Една равностойна подготовка. Ще стане още по-добра битка. Благодаря ви. Веднага след обявяването на победителя Симеон Стойчев, Валентин Георгиев отправи покана за реванш.
Виж, ви може да ни си видя поисмете за моят тренер, който днес има рожден ден. И благодаря ви. И страхотен жест на Симеон Стойчев. Иска да стане машина, това е човека. Уникален, както винаги, Симеон Стойчев. На ринга господин Борис Паразов, президент на футболен клуб Марек, който ще връчи награда на победителя. Вече съм убеден, че неговият тренер е с усмивка на лицето. Дами и господа! Не е така напрегнат, както през времето на двубоя. Ръкавицата е хвърлена. Моля вас, ще поисмените за Валентин Георгиев и Симеон Стойчев. Съвсем скоро ще наблюдаваме реванш. Поздравяват се треньори и състезатели. Сега ще има и снимка за спомен. Симеон Стойчев и Марио Кирилов.